Втори ден депутатите опитват да гласуват правилника си за работа. Вчера в дебата по правилата се стигна до сериозен скандал. А днес председателят на парламента предупреди представители на Продължаваме промяната и Възраждане, че ще получат наказания, ако не сложат край на конфликтите помежду си. Уважаеми господин Ганев, моля ви, половината от парламентарната ви група не участва в изслушването поискано от същата. Господин Бачийски, господин Ганев, господин Бачийски, господин Ганев, мога ли да ви поканя в клуба на народния представител да изпиете по едно кафе за моя сметка? Разбираме, че колегите от Възраждане още вчера са така много ангажирани с темата за размерите. Разбрахме, че тук се правят и много къси заяждания в залата. Ако искате да сте миротворец, не идвайте с... Искам да ви поканя, господин председател, че това е ваша работа. От началото на деня групата на Възраждане превръщат целите процедури по изслушване в един цирк, в едни провокации, в едни обиди. Ние сме оставили отзад телефон да записва глупостите, които говорят, за могат после всички български граждани да ги чуят и да видят истинското лице на Възраждане. Това, което преди малко каза господин Искрен Митев, не смятам, че е вярно, и моля да обърнете внимание дали не се правят внушения и с цел пиар и уронване престижа на една парламентарна група, която показва за пореден път, че работи в Народното събрание. Наблюдавам, че има два сюжета в залата. Единият е свързан с бъдещето на изпълнителната власт, другия сюжет е свързан с работа на две фракции от ултраси, които се виждат в дъното на залата. Прав сте, да, има провокации. Въпросът е, че част от провокаторите седат на седалките, а другата част седат на гърбовете им. Така че имаме съпричиняване, поне това виждам от тук. Ако не се умеем да спазим добрия тон, тогава ще пристъпим към единствената възможност. Това е налагането на съответни наказания за нарушаване на реда в залата и ще се прекъсва заседанието толкова колкото е необходимо.